бъдат благоприятни и неблагоприятни за вас. 5 юли – денят ще бъде изпълнен с позитивна енергия и възможности за нови начинания. 12 юли – отличен ден за романтични срещи и укрепване на връзките. 21 юли – идеален ден за професионални успехи и финансово благополучие. 28 юли – денят ще ви донесе вдъхновение и креативност. 8 юли – възможни са конфликти и напрежение в отношенията. Бъдете внимателни и търпеливи. 15 юли – денят може да бъде стресиращ и изтощителен. Починете си и се пазете от претоварване. 22 юли – избягвайте важни решения и финансови транзакции. Бъдете предпазливи. 29 юли – може да се сблъскате с препятствия и забавения. Запазете спокойствие и не се поддавайте на стреса.